Представи си, че отваряш онлайн магазин за риболовни стоки. Трябва ти име. Нужна ти е помощ. Гледай. Предложи ми свободни домейни за онлайн магазин за риболовни стоки. Това не са измислени имена. Това са свободни в момента домейни с цена до стотинка. Днес ще ти покажа как можеш да намериш име за своя сайт, да го провериш, да го запазиш, преди някой друг да го е взел. Здравей! Аз съм Ози от JetHost. Това е втори епизод от поредицата, в която управляваме хостинга си, като си говорим с него. В предишния епизод свързахме JetHost акаунта с AI асистента за под една минута. Ако си пропуснал видеото, линкът е в описанието. Буквално отнема 60 секунди. Днес темата е домейни. Най-честият въпрос за всеки, който тръгва да прави нещо онлайн. Ще видиш 4 неща. Как да провериш дали дадено име е свободно, как AI асистентът ти може да предложи имена, когато всичко хубаво изглежда заето, и как можеш да провериш кои са данните и нейм сървърите на домейните, които вече притежаваш. Едно уточнение преди демото. Можеш да проверяваш домейни и на сайта ни. Разликата тук е, че AI асистентът не само проверява, той мисли заедно с теб. Даваш му идея за бизнеса ти, той проверява, сравнява цени и ти предлага тези домейни, които си струва да си купиш. Все едно седиш с колега, който има достъп до целия регистър. И като миналия път, асистентът вижда само твоя профил. Не му даваш пароли и всяко действие се вижда черно на бяло в чата. Започваме с най-простото. Хрумнало ти е име, искаш да провериш дали е свободно. Свободен ли е домейнът рибарскирай.bg? Ако да, колко струва? Секунди. Имаме статус, цена, но ето един трик, който не можеш да направиш на сайта ни. Провери наведнъж рибарскирай.bg, ribolov-pro.bg, всичко за риболова, за ribolova.com, fishing.com и хвани рибката.bg. Кои са свободни и кой е най-евтин? Пет проверки, един въпрос, една таблица. И забележи, не казва само колко струват домените, а казват кои от тези домени е безплатен, ако поръчаш някой от хостинг плановете ни в JetHost. Това реално не само ти предлага хостинги, ами ти предлага и начини да спестиш пари при пускане на поръчката. Сега най-честия сценарий. Мечтаното име е заето. Какво правим? Не се отказваме. Питаме. Правя онлайн магазин за риболовни стоки за българския пазар. Предложи ми запомнящи се кратки имена на домейни, които са свободни в момента. Дай ми и цените. Ето това е разликата между търсенето на домейни в сайта ни и AI асистента. Той не вади списък от речник с думи, комбинира идеи като човек, който разбира от брандинг и проверява всяка една от тях в регистъра. Получаваш само имена, които наистина можеш да регистрираш още днес и можеш да продължиш разговора. Харесва ми втория домейн примамка.bg. Провери дали com и EU
Разширенията са свободни. Искам да закупя и трите домена. Това е съвет, който давам на всеки нов бизнес. Ако името ти харесва, си ми го в повече от едно разширение. Защитаваш бранда си за цената на една пица на година. До тук нови домени. Сега за тези, които вече имаш. Знаеш ли какви данни са записани в куиса на твоя домейн? Повечето хора не знаят. Ако имейлът там ти е стар, може да пропуснеш някакво важно известие за подновяване. Покажи ми кои данните на домейна jetmcp.com. Актуална ли са данните там? Обърни внимание на нещо важно. AI асистентът може да чете данните само на твоите домени. Тези, които са в твоя профил. Не може да рови в чужди данни. Има достъп само за това, което и ти в твоя клиентския профил. И последното. Name Servers. Звучи техничарско, но въпросът е прост. На къде сочи доменът ми? Това е първото нещо, което поддръжката пита, когато сайтът ти не тръгва след преместване. Какви Name Servers са зададени за jetmcp.com? Сочат ли към JetHost? Провери на живо директно от регистъра с човешки отговор. Не само два реда, един с едно, един с две, а отговор да сочи към JetHost и всичко е наред. Ако някога си чакал на телефона точно с този въпрос, вече знаеш колко време спестява. Да обобщим, с JetHost конектора и твоя AI асистент вече можеш да провериш дали дадено име е свободно, 2, 3, 4 наведнъж, да получиш идеи за име, които реално са свободни с цени и да провериш кои данните и name серверите на вече съществуващите ти домейни, без да ровиш в излишни панели. Всички промптове от видеото са в описанието. Копираш, пействаш, сменяш риболовни стоки с твоя бизнес и работи. Показвал съм всичко до сега на Claude, но ти може би ползваш нещо друго, примерно ChatGPT. В следващия епизод ще ти покажа как да свържеш JetHost конектора и там, стъпка по стъпка. Пак минута. Аз съм Ози от JetHost. Абонирай се, за да не пропуснеш следващото видео от поредицата. До скоро!